Здравейте и добре дошли в канала на Цеци АСМР. И аз започвам да снимам от неговият канал, за неговия канал, не от неговия. И се надявам това клипче да ви хареса. Абонирайте се за неговия канал. Харесайте това клипче и другите клипчета. И ви пожелавам приятно гледане. Здравей! Имаш час днес при доктор Пенев. Добре. Може ли име и така? Адриана, много хубаво име. Егене. Да, имаш час днес за 8 часа. И нека да идеме към салонът. Аз не съм доктор Пенев, него днес го няма. И да, нека да идем към салона. Искам да те питам какви оплаквания имаш. Пърхот и много те сърби главата. Добре. Тук има доста пърхот. Добре. Изчакай един момент да си взема гребенчето. Ето го и гребенчето. Добре, сега ще те срешим. Там първо те срешвам хубаво. Там. Там сме. Вече си хубаво срешена. Сега ще преминем към ето това. Сега си го слагам на ръцете. Извинявам, ако чувате някакви други звуци. Да продължаваме. Това е един крем за корените. Също така много се извинявам, ако не чувате нищо. Просто за сега още нямам микрофон, но като имам микрофон, може би ще бъде много по-добре. И сега срещаме пак. Перфектно. Косата ти е готова, вече нямаш пърхот. Да. Сега ще те срешам. Ето така. Хоп, хоп, хоп. Много се извинявам. Ето го и кремчето, с което и намасах главата. Нещо чува ли се? Май не.
Ето крем за кристали за коса е това. Да. Сега ще ти сложа диадемката. Като знаете, че аз правя ASMR за първи път, добре де, за втори ми е малко трудно. Така. И ти препоръчвам да използваш ето тези витамини. Заповядай. И подарък ето тези кърпички на Бочко. Надявам се при нас да ти е харесало. Довиждане!